Ето, Мила! Здравей! Аз съм Парадигма. Розовият хипотам. Тебе се няма вече повече от 10 дни и аз... исках да ти припомня за мен и да ти пратя нещо. Нещо, за което мисля, че отдето го дочух от банята и знам, че като го чуеш и ще се зарадваш. Затова муквам, а ти просто почувствай тик-така.